Искате ли още нещо? Да, благодаря. Няма защо. Кажете ми, Брюно далеч ли от тук? Не съм ходила, но е в окръг Лахи. Мисля, че се пътува около 30 минути. Казват, че е много красиво място. Да, наистина. Извинете, разлях кафе върху писмото ви. Не, ще го съсипете, не дейте! Съжалявам. Това е много важно, спрете. Освен мен, ти си единственият човек, който още може да познае лицето на човека, който изби нашите семейства. Момчета, сега ще кихна. Ало? О, здравей, Чарлз. Да, всичко е наред. Всичко е наред. Помолих лекарите да не те безпокоят. Моля те, не се тревожи за мен. Не идвай в болницата. Майка ти ще дойде да ме вземе. Може и ти да дойдеш с нея, а? Да, добре съм. Да, наистина. Довиждане. Харесваш ли анимация? Обичам Дисни. Мики Маус? Не, Финиас и Фърб. О, дори не съм ги чувал. Сега ще се върна, моля. Наглеждайте я, моля ви. Добре. Ти Моли ли се казваш? Моли Елизабет. Обичаш ли бомбони? Моли Елизабет. Мисля, че имам няколко дъвчащи бомбона в джоба на сакото си. Искате ли още нещо? Да, благодаря. Няма защо. Кажете ми, Брюно далеч ли от тук? Не съм ходила, но е в окръг Лахи. Мисля, че се пътува около 30 минути. Казват, че е много красиво място. Да, наистина. Извинете, разлях кафе върху писмото ви. Не, ще го съсипете, не дейте! Съжалявам. Това е много важно, спрете. Освен мен, ти си единственият човек, който още може да познае лицето на човека, който изби нашите семейства. Момчета, сега ще кихна. Ало? О, здравей, Чарлз. Да, всичко е наред. Помолих лекарите да не те безпокоят. Моля те, не се тревожи за мен. Не идвай в болницата. Майка ти ще дойде да ме вземе. Може и ти да дойдеш с нея, а? Да, добре съм. Да, наистина. Довиждане. Харесваш ли анимация? Обичам Дисни. Мики Маус? Не, Финиас и Фърб. О, дори не съм ги чувал.
Сега ще се върна, Моли. Наглеждайте я, моля ви. Добре. Ти Моли ли се казваш? Моли Елизабет. Обичаш ли бомбони? Моли Елизабет. Мисля, че имам няколко дъвчащи бомбона в джоба на сакото си. Искате ли още нещо? Да, благодаря. Няма защо. Кажете ми, Брюно далеч ли от тук? Не съм ходила, но е в окръг Уахи и мисля, че се пътува около 30 минути. Казват, че е много красиво място. Да, наистина. Извинете, разлях кафе върху писмото ви. Не, ще го съсипете, не дейте! Съжалявам. Това е много важно, спрете. Освен мен, ти си единственият човек, който още може да познае лицето на човека, който изби нашите семейства. Момчета, сега ще кихна. Ало? О, здравей, Чарлз. Да, всичко е наред. Всичко е наред. Помолих лекарите да не те безпокоят. Моля те, не се тревожи за мен. Не идвай в болницата. Майка ти ще дойде да ме вземе. Може и ти да дойдеш с нея, а? Да, добре съм. Да, наистина. Довиждане. Харесваш ли анимация? Обичам Дисни. Мики Маус? Не, Финиас и Фърб. О, дори не съм ги чувал. Сега ще се върна, Моли. Наглеждайте я, моля ви. Добре. Ти Моли ли се казваш? Моли Елизабет. Обичаш ли бомбони? Моли Елизабет. Мисля, че имам няколко дъвчащи бомбона в джоба на сакото си.